строим. Слава Господи, ти Господи, благодарим ти, че можем да събираме Твоето име. Благослови Господи тия хора, които отвориха в малко салонче, тая малка църквичка, това клуб, да събираме Твоето име, да славим Твоето име, да се срещаме с Теб, за да получим прошка на греховете, да получим насърчение, утешение, а и изцеление. Благодарим Ти, Господи, за тия хора, които са получили сериозни подобрения, за които сме се молили. Ние се молим за съвършение и изцеление. Благослови ни, помилуй ни, Господи, и дай да разберат, че всичко зависи от техното искрено покаяние. Молим Те, Господи, сега да бъдеш с нас тази вечер, да ни ръководиш, да ни пазиш, да ни помагаш, да ни се отклоним нито наляво, нито надясно. Господи, виждаме, че светът потъва все повече и повече в греха, а това означава, че ще бъде изтребен. Помогни ни да устоим в вярата до край, за да опазним вярата си и да присъстваме на Твоята слава на вечера и да гледаме Твоята слава пред вековете. Без компромиси към греха. Молим Те да ни дадеш, Господи, благодат за слушане, за говорене, за молитва, за служение. Молим Те за тези дъжечки, които са дошли за първи път между нас. Благослови ги, благослови ги и цели ги, да си отидат и тук насърчени, обновени и царени. Слава да бъде ни. Молим Те, Душе Свят, и Ти да ръководиш това събрание. Бъди с нас и ръководи ни, Свято Тройце. Отклон на Святото Ти име, един Бог в Тримица. Амин. Да благослови новите душички, хора. Има радостни. Прибежава. Ти си, ти обидно кръвта.
Заставахна молитва. И първо си помислих, сега, ако някой ме види, че съм поленичил по това време, нали, комунизъм, социализъм, комсомол, има да ми се подиграват, да се гаврат с мен, но пречупих се, тъй си сам вкъщи, и живеехме в една къща на Балдески, една половинка, ни делаше и ние така телефоните ни бяха така, че се чутно отсреща и прозвучете и ги излиза. Да се видим, или да излезем, или никъде да се видим. И си мисля, сега ако ме чуем тук, ако ме че се моля, и започнаме, Господи, идвам пред Теб, идвам, за да ни просим греховете. Моля Те, помогни ми да изповядам греховете си пред Теб. И тогава изведнъж мислите ми започнаха от най-малко дете, какви пакът ти съм правил. Затова сега казва, ама те децата не разбират. О, разбират. Едва си спомням, когато съм направил една голяма пакът на хората. Те сигурно са ме обидели, аз не помня какво са ме разсърдили. Но отидах там на техната нива и само картофи те така ги подигат. Ходи и цялата нива и съд. И те дойдоха, роват, търсят какво е това, какво е прасели, какво е това, от страни с мен. И в мене сега, какво направи с нивата на хората? Защо им раздали там картофи? Какво направи? Обаче се оказа след това, научих след време, че моя прадядо, е имал един болар. В самата къща и младето имал болар. И той е ходил, нали, печелен е ходен и с бутари, брат, или с такива каруцари, не знам какви. И оттам си е донасал по една жълтичка, по една жълтичка, си ги е слагал едно кофле и ги е слагал от тъмното на помада. Обаче на такива хора дядо, много чело ме търсил, вие това хора, това човек не може да има на пари, да нема пари. Отследил му, нема пари. Измъкнал за птица и дошъл тук в София и почнал да е да и да си една птица, размени, втора размени. И те са го предпредили разни бандити и тук една кръчма в подуване там на, как се казва сега тази практика, Черков? На Черков, на къщата го отишло от туалетната и там се го убили в туалетната и дрехите му са били разтъсани на парчета за дълти. Това после ми го казва. Тиде на тоя, те са... Това е рутина, това е на... на психина. Дъщеря на моя прадя, на моя прадя, дъщеря е тези. И това са ми указали моите родини. И между тия два рода е имало вражда. И нещо е имало и против мен са имали някакво вражда. И той подигравал нещо. Нали, аз знам, че като бех малък и се подигравах, жълткото, че съм бил много златки жълт. Аз съм бил като вече, като жълт. И не ядех ниски да ям жълтото, жълтото. Не знам какво се видел, но това помня, че казах, Господи, съжалявам, моля ти се прости ми, съсипал съм имата на хората. Кой ме накара, дявол ме накара там, моля те да ми прости. И следващата стъпка е, вече съм по-голям, гледам един младеж, си има кънки, аз защо да не имам кънки, искам кънки, искам кънки, кой ще ти купи на село кънки. И Мунчо ми беше кършмар и го гледам къде е дебна го Мунчо ми, къде спара ключа от чекмеджето от кършмата. И един ден него го нема и аз се промъкнах, немах ключа и вадих бомб, беше 1000 лева. И отивам там и питам, Иван, Иван, колко ще ми продадеш?
Ale mi se kruta, tovarši tam pinjalo, a, da pirama vratom sa glasom, da, mas pinjalo, da, da ima kan biti, pušava se prazara. I se, neske ote, neske ote, i našte vike, da kada, kada se ima tije kanki, te sa na Ivana, kak Ivan ti, tuk je tije kanki, od kada ih zema, kazaj. Otiva ti pitat Ivan, ti šo si mu dal na Petar Pil? A, ti pa mi ji plati, ti koliko je kirao, ja. Айде обратно парите и това. Господи, прости ми, от храма го звучим и град. Те ги го заробиха. Нали? Караха се с майка му там и вика, бе, как ти ви срам, къде да лева това дете, те ми излагали. Обаче Господ иска да знам какво казва и да казва, прости ми, Господи. И повече, по-нагоре, по-нагоре, по-нагоре и все нови грехове, нови грехове. И това ми прости, това ми прости и идва и Святия Дух ти показва тук, помниш ли какво направи? Помниш ли ти, когато подари едно дете, то дете закачаше. Ти направи един какво си, едиш носи. Всичко, милост Господи, милост Господи, и това, което мисля, че не е грех, но в твоето че е грех. Господи, прости ми! И тогава усети много голяма радост при изпълнение. Ето, чести този ден. Ден на радост. Такава радост ми изпълни, че аз извиках. Колко мога съм жив си, Господи, и слава на Благодаримето ти. Вече да ме интересува, че като чести Господи, че вече не ме интересува. Жив си, Господи. Обаче, казва апостола след това да грешим ли. И ако трупаме отново грехове, да мислим, че Господ ни е дал увереност, че ни е простил тия грехове, които сме ги вършили. Ама ако вършим нови, какво става? Да трябва да ги изповядаме. Трябва да ги изповядаме и да се молим и Господ да ни прости, да ни взе увереност, ни е простил ли. И Исус казва да не разчитаме само на това прощение, началното прощение и новорождение, а да устоим до края. Трябва да устоим до края. Защото търкото отстъпление има в момента от целия свят. От целия свят бавно, но сигурно църквата се превръща в Изавел. Съгласен съм с Дени Кулкерса. Превръща се в Изавел. Обажда ми си стари сестри вчера, нощно се обади. Какво брат Петър и какво направя? На те да хода. Пастира излиза да направя по бермудки. Какво е това? По бермудки излиза на прокрада. Какво е това? Ами отстъпление ме си. Апостол Павел каза, ще има отстъпление. Ще дойде, преди всичко ще дойде отстъпление. И така, да не се чудиме, че защо става това, а защо става това? Ами става. Тук между другото искам, понеже един брат ме пита за религията, нали, защото и Деви Кулкер Сън има нека пропът за Русайна религия или Долу религията. Обаче ме не трябва от там. Задържи го да се вътрече. Защото религия. На, мисля, че е на латински означава обратна връзка. Обратна връзка на Бога, с Бога. Човек, който е религиозен, има връзка с Бога. А всички религии претендират, че имат връзки с Бога. И сега, коя е религията и кои са фалшивите религии? Кои са фалшивите религии? Не може да имаш връзка с всемогъщия Бог без единствения подател. Единствения подател. Защото човекът е грешен, а присъствието на Бога, понеже много пъти го е казал, присъствието на Бога в там, където има грях, то е огън. Гори греха, гори човек. И човек ще загине. И аз съм имал такова откровение за един от пастирите. Не мога да присъствам там, където има грях. Грехът води. Ангела не може да присъства. Казва ли Бог да присъства там, където има грех? Затова между Бог и човека е дошъл Господ Исус Христос, нашия подател.
за да може да ни погледне Бог Отец през кръвта на Исус, през жертвата на Исус, през жертвата, за да не ни изтреби. И тогава Той ни приема. И тогава се възстановява обратната връзка на човека с Бога. Тая връзка, която е била на времето с Адам и Ева, и след греха Той ги е изхвърлил и е прекъсната. Тая връзка е прекъсната. И отделни случаи има, когато светите Божи човеци са говорили чрез Божия Дух, са имали информация за хората, чрез Христовия Дух, чрез Святия Дух. Днешните християни може да възстановят и да имат тая връзка, и ние сме свидетели. Дали аз много пъти съм чувал Божия глас. Директно, Господи, кому служи това пастир? На държавна сигурност. Което изрече, Господи, има ли вина тази жена за смъртта на баща ми? За нея беше по-добре жива да беше изгоряла и да не беше извършила това зло. За нея беше по-добре жива да беше извършила, защото ще изгори жива за един час, а беше отца да... Директно съм имал такава връзка. И затова считам, че съм религиозен. Че имам връзка с Бог. И много пъти, когато съм го питал за различни неща, той ми отговарял на сън, в нощно видение. Директно ми отговарял. Пращал е ангела си, видял съм това ангела да стои от дясната ми страна. Видял съм и дявол колко е. Не е такъв с рога и с копита, а е като светъл ангел. В светлина, но от него идва тук и тъмнина. И така ние ставаме, ония, които имаме връзка с Бога, ставаме религиозни, възстановена обратната връзка с Бога. Но има много лъжливи религии. Това е разликата между религиозен и лъжен религиозен. Защото лъжен религиозен е всеки магиозник, всеки окултист, всеки спиритист. Те са лъжен религиозни хора. Те се заблуждават, че имат връзка с Бога, но в действителност имат връзка с дявола. Такъв е и лъжен религиозен е професор Филипов, който твърди, че има връзка с извънземните. Той е професор. Той... Това, какъв е той? Изследва лъжен религиозен. Изследва космоса. Изследва космоса да намери дяволите в космоса. Те не може да ги видиш, те са духове. Те са духове. Затова има много лъжливи религии. И не може с една дума, защото атеистите говориха, че религия се опит за народите. И сега евангелски пастири говорят, че религиозните хора, нали, дайте да унищожим религията. Може да им се иска на някого, но няма да стане. Никой не може. Защо? Защото Исус казва, спортните адови няма да наделят на църква. Първият пастир, който започна тази агитация в България, беше Георги Бакалов. Ние не сме религиозни, религията така. И брат Миршо, брат Петре, искам от тебе да се помолиш, Господ да ти каже, Георги Бакалов кому служи? Ето аз говорих на мога. Изболени си ги попитали. Георги Бакалов, а какъв е Георги Бакалов? Защото организираше някакъв митинг пред народно събрание. Това не е наша работа на християните, да прави митингите. Нали, да подкрепяме тия или уния. И те отидаха. И аз се моля, Господи, какъв човек е Георги Бакалов? И чувам само една единствена дума. Комунист. Комунист. Пастир комунист, който говори да се съсипе религията, да се унищожи религията. Еми, нали комунистът говори, че религията е опит на народа. Ето, той говори също. Също. Комунист. И брат Мирчо казва, не, това не е от Бога. Тръгва си, пада в рейса, чупи се крака, не дойде после на църква и брат Мирчо си завира. Защо?
Защото иска да знае истината и когато чуе истината, казва, Святия е Дух лъже. Разбирате ли? Това е страшно. Моля ти се, моли Господ да ми каже. Като ти каже Господ и ти постъпваш обратното, и тогава какво става? Отиваш срещу Бога. И затова е по-добре Господ да не ни открива някои работи, за да не ни после да не попадне по-големо отвърдение. Така че, не дейте да вярвате на тия пастири, ние сме против религията. Ами те са антихристи. Ние сме против религията. Ама има отсъщност с религията. Има. Има. Да, съгласни се. Но има ред фалшиви религии. Лъжливи религии. Една от тия фалшиви религии е комунизъм. Това е религия. Да вярваш, но да мориш връзка с другая Ленина и с другая Сталин. Когато умира Хо Ши Мин, отварят му. Там, как се казва това? Завещание. Завещание. Отварят го и го четат пред Централния комитет на Виетнамската комунистическа партия. Другари, когато четете това мое завещание, аз ще бъда при духовете на другаря Ленин и Сталин. Нали не вярват? Нали не вярват го. Аз ще бъде при духовете на другаря Ленин и Сталин. Това е вярно, обаче е вярно, защото там са на едно място. Е, те е сигурно Господ ги е събрал, там да си правят комунизъм във вас. Един казан. Това е положението. Така че, не ги вярвайте тия работи долу религията. Долу религията казват атеистите и комунистите. Освен това, не дайте да вярвате, че много хора, които са с авторитет в междухристианството, ги говорят тия работи, те им ги приписват тия работи. Аз съм ви казал, дойде един мирен договор, който не е нищо общо с него. Нищо общо не е в този мирен договор, отново пише Петър Вълзов. Още век е в конгрешанство. Такъв тип проповедници, които говорят срещу религията, искат да направят плотка на тези християни, които разбират, че формалната църква или формалните неща в църквата не водят до Бог. Не малко хора от тия по-сериозно задълбочаващите се могат да бъдат подведени. Подведени и нас не трябва връзка с Бога. Ние да взимаме връзка тук с пастира, с свещеника, така. Ни трябва връзка с Бога. А ни трябва връзка. И трябва постоянно ние четели и тия молитви с такива да призоваме Бога на всяко място, да помним какво ни е дал. На всяко място имаме проблеми, да извикаме Господи, нали, създават се проблеми, лукаме се стараме да ни заплете в едно или друго нещо, опазиме Господи. Днес имах един брат, беше ми дошъл на кости, какво да правя? Щом се появи тая съгласен, не се опитвай ти да се справиш, няма да бъде. Не се заблуждавайте, ето това са лъжи учители, които представят, че дявола е гасеница и дявола е толкова немощен, колкото е едно черек. Защото не го е видял, защото не знае какво представлява, защото е героин. Нали, един светия казва, ако Бог му разреши, за един миг ще унищожи земята. Да. Ще унищожи планетата за нула време, ако Бог му разреши. Нали знаете Елтиов какво направи? Падна огън от небето и сега ме питат за този благодатния. Ама това да не е Елтиов. Може и дявола да сваля огън. Ама Бог може ли да сваля огън? Може ли Бог? Капината пред Моисей какво беше? Какво беше? Точно небеществен огън, от който тя не изгаря. Точно е това. Защото другия огън ще ти изпадне, ето нали го показват от тървите сам. Владиците са своят правят така с огън. Аз съм свидетел век в света на деня с неба. Александър Левски на едно възкресение Христово и понеже натъптали хората така и ги държи свеща и на една жена, като им пламна чета. Веднага като и нали гастиха и посаква веднага. Аз той прави така и не мога говори, значи не е веществен, значи нещо има. Е, след време става. Въпрос на вяра.
Приемат го, аз съм чул преди много години, вече там са се карали, нали, католици ли, православни ли, григоряни ли и още какви бяха там. Армени да окупират точно Голгота, където става това нещо. И докато те се карали и се молили там да прати Господ. Но това може би беше преди 40-50 години. И както са се наредили хората с 33 свещи, или се държат по 33 свещи, изведнъж се запалва свещите на едно 12 годишно момиче. Ни на патриарха, ни на папата, ни на тия, ни на 12 годишно момиче се запалва, защото Бог им показва, ето това е дрино. И втория случай, когато тия пък григоряните са заключили там, окупирали са Голгота, да не могат да влезат православни. Огънът пада върху една колона, мрамора колона и тя стои там. То личи, личи место, имаме 100 личи, къде е паднал. Е, там, лично съм го видял, с очите. Да, личи, къде е ударен, къде е ударен огъня. Гърмотевица, като удари. Цепната е. Да. Колона е цепната. Дема да стане с тия борби. И какво значи Господ? Какво иска така? Не се борете, не дейте да се караме. Вие сте братя, не се караме. Не се караме. Ама ние сме по-прави. Вижте, от това ние сме по-прави е много опасно. По-опасно от това да считат, че си от най-такава пропадналата църква. По-опасно е да мисли, че си от най-правилната църква. Защото това най-правилната те води към Господ. Водите към възгордяване, към самочувствие. А това възгордяване, какво прави това възгордяване? Може и да не говорим днес, но мисля, че това е много важно. Това възгордяване те отдалечава от Бога. И ти си мислиш, че имаш връзка Бога, но нямаш. Нямаш. И сега аз питам, нали? Питам ви и вие си помислете. Може ли да речем Вселенския патриарх да каже, да се съгласи Вселенския, че той е по-грешен, не че е по-грешен, а че има католик, който е по-праведен от него. Еми равен на него. Дали Вселенския патриарх ще се съгласи, че един католик е равен на него по праведност или е по-праведен? Няма да се. Защо? Защото ще наруши закон на канона. Ще наруши каноните. Същото е обратно. Представете си папата. Дали ще се съгласи папата, че един евангелски християнин, един сектант е по-праведен от него? Ама сигурно има по-праведен. Разбирате ли? Той не може да се съгласи. И затова, когато вярваш и пропада, че ти си от най-правилната религия, има голяма опасност да се възгордееш, а и да станеш враг на Бога. А във всяка религия, ние говорихме вече за тия русофили, понеже той ни разпали Петко и Васко, и Васко си отиде от тази простотия. Нали? Те са русофили, това. Само руснаци. Аз обичам руснаците. Чакай, бе, да и така, бе. Може. Русофилите казват, че всички руснаци са добри. Нали? И че те са най-добрите. Руси има партийни, има лоши хора. Има добри, има и лоши. А русофобите казват, че всички руснаци са лоши. И това е лъжа. И това е лъжа. По същия начин и за църквите. Тие, които казват, че всички православни християни са праведни, е лъжа, защото има православни християни, които занимават с магиотно. Ето аз ви казвам, с Димчо седахме в една сладкарница в Латовци. Седахме до един свещени, Любомир. И понеже Димчо знае, го запълна и го вика, питам те Божия си висел, ти занимаваш с магиотно. И той каза.
Да. Той да не е служил в манастира там на Свети Мина? Не, в Обрадо си бил. В Обрадо си бил. Не, че и през деката, аз съм ясно. Ясно цитирам от 18 глава по законе, да се не намира между вас гадата, вразата, мадиоса, който писа мъртви, който това, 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 той се е едно ударен планет. Не правя му го цитираш, кой си ти? Ти не имаш право да цитираш Божието слово. Викам, не ми право. Ама вярно ли? Вярно ли? Какво те тормози? Това, че пише, всички, които го правят, това са гнусни пред лицето на Господ. И ти викам си, гнусен, ако се занимаваш с мадьотата. Ти не ще ми кажеш? Аз ще ти кажа. Аз ще ти кажа. И тук едва те може би ще да дойдат, но и това ще става една много слабочка единица. Нали ви казах, беше кой ви ход. И тя отишла при него да я помаже. А той е казал, помажа ли те, помираш. Помажа ли то ми? Когато аз помажа, той умира. И какво е това помажа? Аз ви помирам, а помажам само преди смъртта. Само преди смъртта. Е, сега този свещеник най-правите, защото казва, аз съм православен. Може си православен, ама си магиот. И не знам, но чух, че си след нашия разговор, няколко дни след това си е преминал. Дай Боже да се опомни и да се изпити. Не може, разберете, не има праведни православни, има грешни православни, има праведни католици, има грешни католици, има праведни евангелисти, има грешни евангелисти. Не може от един знаменател. Всички евангелисти са сектанти, всички православни са такива номинални, не са номинални. Не може да знаем, защото има такива хора, които ние не ги познаваме. Ние ги виждаме те като нали, някакви незначителни хора там в църквата. Обаче те могат да светнат пред Бога. Те може да светнат, защото може да са такива, които нали, аз съм свидетел и за това е нарекла такива католик, има католици, такива квартиранци. Всяка вечер, всяка Божа вечер, жената застава пред мъжа и иска прошка и казва, Андресово, моля те, който се греши против тебе, против хората, пред Бога, моля те да ми простиш и приема, че мъжът е свещеник семейство. Е, с тия мили сестри, които искат те да командват, нали, те да са свещеннички, пастирски и така нататък. Това е католичка. Какво представлява? И той каза, прощавам ти, Мириан, и Господ да ти прости. А щом той прощава и Господ ти прощава. И тогава и той каза, каквото те нарани, каквото те укури, каквото те оскърби, моля те да ми простиш. Разбирате ли, това са католическо семейство. И вие правите ли го всяка вечер? Нали, които тия дето критикувате католици. Те католици, те нямат нищо общо с вярата. Може някой да не има. Има католици, които са избивали. Ами вика, нали, католическата църква убивала, вика, такива мъченици, нали? Ами убивала, ама тия мъченици, някои от тях са били католици. Жоржано Бруно, Ян Фуст, те са католици и са избрали на глава, защото не са се съгласили с тях изкривяване. И така, не дейте да се заблуждавате и да се подвеждате с тези учители, които казват, не се бягайте от религията, тя е опит за народа. Не бъдете религиозни, не бъдете напротив. Бъдете религиозни и установете връзка директно с Бога. Молете се да ви дава Господ отговор. И когато ви дава отговор, тогава ще видите каква радост ви изпълва. Радост непрестанна, както пеяхме тази песен. Когато Господ ти проговори, ти ти отговори, а не Твореца на Вселената. Но, за да ни отговори, трябва да отидем при Него. Да не се плашим, че ни убием. А да отидем и да отгрешим, такъв съм. Ето ми, Господи,
такъв, какъвто съм. Освободи ме, изцели ме и благослови ме и той ще изцели, ще благослови. Добре, да пеем ли още? Да. Още? Давай, това. 158. Аз не ви предложи парчната песен. Кой, кога ме? 158. 158. Отче наш. Amen.
28 глава от Матея. Като мина съботата на разсъмване, първия ден на седмицата, дойде Мария Магдалина и другата Мария да видят гроба. И ето стана голям трус, защото ангел Господен слезе от небето, пристъпи, отвали камъка от вратата гробник и седеше върху него. Видът му беше като светкавица, а дрехите му бяли като сняг. И пазачите, оплашени от него, се разтрепереха и станаха като мъртви. Ангелът се обърна към жените и им рече: не бойте се, знае, че търсите разпнатия Исуса. Няма го тук. Той възкръсна, както беше казал. Дойдете, вижте мястото, дето е лежал Господ. Идете скоро, да убедете на учениците му, че той възкръсна от мъртвите. И ето, преварвай ги в Галилея, там ще го видите. На, казах ви. И като излязоха бързо из гроба, те със страх и радост голяма се затекоха да обадат на учениците му. А когато отидоха да обадат на учениците му, ето Исус ги срещна и рече: радвайте се! И те се приближиха, хванаха се за нозете му и се поклониха. Тогава Исус им каза: не бойте се, идете обадете на братята ми да идат в Галилея и там ще ме видят. Когато те отиваха, ето някой от стражата, като влязоха в града, обадиха на първосвещениците за всичко станало. И тие, като се събраха с стареите и се съветваха, дадоха на войниците доста пари и рекоха: кажете на учениците му, дойдоха нощем и го откраднаха, че... Кажете, че учениците му дойдоха нощем и го откраднаха, когато ние спяхме. И ако за това стигне слух до управителя, ние ще отложим гнева му и вас ще избавим от грижи. А те взеха парите и постъпиха според както бяха научени. И тая малва се носи между юдеите до днес. А 12-те ученици отидоха в Галилея. Моля? И тая вълна... 11-те не вълна. А 11-те ученици отидоха в Галилея на плената, дето им бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори и им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И тъй, идете научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светаго Духа. И като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас през всичките дни до свършека на света. Амин. Той е с нас до свършека на света. Ето тук отново се говори за другата Мария, която е майката на Яков и Йосия. И още се кажете на братята ми и тия негови братя, да му неговите, какво казват? Ония, които слушат Слово Божие и го пазят, те са ми братя и сестри, и майка, и мъжа. Ето ние говорим за връзката между за религията. Мария и другата Мария, Мария Магдалина и Мария на, и майката на Яков и Йосия са религиозни. Те имаха връзка с Исус. Те имаха връзка с Исус, те са религиозни. Апостолите имаха връзка с Исус. И апостол Павел, който беше гонител на църквата, и той установи връзка с Исус пред вратите на Дамас, когато рече: кой си ти? И той му казва: аз съм Исус, когато ти гониш. Ние казахме миналия път, че първосвещениците и стареите са се престарали. Ако те не бяха поставили римска стража, ако не бяха запечатали гроба, тогава можеха да кажат тия думи.
Кога, нали, през нощта апостолите дойдоха, неговите ученици и го отранаха. Но как сега да кажат, когато за такава дейност, за късане на римски печат, наказанието е смърт. А те ги успокоява страшите и казват, ама ние ще успокоим управителя. Ама управителя няма да се успокоява. Нами пари и кажете, че учениците го откраднаха, когато ние спяхме. Добре, как па видяхте, че го откраднаха, щом сте спали? Може и човек, когато спи, да види какво е станало. А пак е смърт и за римски войник, който спи на пост. Ами пак е смърт. Римски войник да заспи на пост, това е смърт. Смъртно наказание. И тая вълна се носи още. И аз знам, че се носи, защото бех в синагогата и когато ги попитах, вярвахте ли в Исус, че е възкърсен, и те ми отговориха. А, вярвам. Учениците през нощта дошли, откраднали го и казали, че е възкърсен. Та, ето сега синагогата, когато топлен, се носи тая вълна. Учениците през нощта го откраднали и казват, че той е бил възкръснал. Обаче ние вярваме, че е възкръснал. И знаем, че е жив. И още нещо тук. Only Jesus се разпространява сега масово и тук е насреща има една църква на Васко Еленков и Тони Еленков и те проповядват Only Jesus. Кръщават хората само в Исус. От Чехия дойдоха брата и сестри, кръщават само в Исус. Други сега в Харбани и казаха сестра Руса, дошли апостоли, нали, и казали, трябва да принесете жертва, една голяма свиня, 200 кг, и те купили една свиня, кой вземал бут, кой плешка, вземали свинята, пак дошли, но те казали, ама ние сме бедни вдовици, не може да ви купуваме свините под 200 кг свина. И апостолите се пръснаха и си отидоха. Кръщават на името на Исус. Сега, тук какво казва Исус? Исус какво каза, как да се кръщават? Много ясно. Да го прочетеме. И тъй, идете, научете всичките народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светак от Духа. Исус казва как да се кръщават. Сега тия модерни учители от Америка казва, няма нужда от Отца, няма нужда от Святия Дух. Няма нужда от Святия Дух. И като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. Всичко, не половина. И затова аз вярвам, че това откровение, което ми е дадено, че трябва да разглеждаме Новия Завет наред от първия стих на Матея до 22 стих, 22 глава на Откровение. Всичко наред, защото се четат по евангелските църкви избирателно. Неща, които ни харесват. Които ни харесват. Слушах един сценарист на някакъв много нашумял български филм и те го питат как би дойде, нали, такава идея да напишете точно такъв сценарий. Дълго време наблюдава хората какво им харесва. И направи филм, който да им харесва. Но това филм, който да им харесва, ще ги ползва ли хората? Няма да ги ползва. Няма да ги ползва. Така и много пастири проповядват това, което на слушателите им харесва, за да се напълнат църквите. Брат Станко се обади днес и каза да се молим за църквата в Дупница, защото в неделя са били само трима души. Той, жена му и един брат. Всички други са отишли по другите църкви, където се проповядва проспериращо християнство, където им казва, вие станете богати, проспериращи и здрави. Където не се говори за грех, където не се говори за покаяне. Викам нищо, говори на този единия, достатъчно. Проповядва не един човек, благовестен не един, не се притесна. Ами Исус не го не изостави. Изоставиха. Защо? Ами защото ги изобличаваше. Защото не им гаделичкаше слуха. И апостол Павел казва, ще си намерят учители, които да им гаделичкат слуха.
И бавно, но сигурно църквата се превръща в Изавел. Това е истина. Църквата става Изавел. Църквата на Антихриста. Разголени, танцуват рок. Там в църквата лигават се, викат, свиркат. Некои ми каза, че днеска, че е бил на някаква църква, некъде, и те викат, свиркат като на стадионите. Свиркат. И това църква ли? Ами, да се веселят хората, нека се веселят ние, не има нищо против, ама дали ще свиркат така пред Бога и ще викат, уу, ние бехме във Варна, по време на молитвата, чухме, с един човек ме, уу, по време на молитва, какво е това уу, къде си викал, за кого викат уу, на Господ и на Той, който се молим, ми какви са тия, дето го викат? Непокаяни, непокаяни. Съпругата на пастира на доктор Волка Барабанитка в Холенето. Кое? Съпругата на пастира на доктор Волка Барабанитка в Холенето. Барабанитка, еми нека, ето там сестрата на Толя вика. Най-големия барабанист от света. Може да е такъв, ама какво го ползва? Какво го ползва, ако загуби душата си? Ели най-големия цигулар, нали, на здравка там, на една наша родина. Най-големата цигуларка била в Европа и България, възпечавали 50 000 лева награда. Обаче, когато там трябвало да дадат, наградата не поканила баща си. Защо? Защото баща е, може да е изложка. Един наш брат, сестра му работа, дъщеря му работеше в завода. И отишъл той при нея с омладените дрехи на монтьор. Нещо да говори с нея. И попитал началника ли, попитай лика дъщеря ми, кой беше това, който идва да говори с теб. И той е попитал, кой беше това, който говори с теб и тя казала, един познат. Един познат. И той се разплака, вика, цял живот да гледаш от едно парче, ми зол се гриш, аз плъскам тука да й купа апартамент, тя се срамува от мен. Един познат, бажи, пази и Боже слепо да прогледне. И така, яви ли се Исус на апостолите, яви се. И днес се явява на някои хора, които той благоволява. И им се открива. И тия хора ми казвам, че тези, които им се открива, които директно имат връзка с Бога, са точно религиозните хора. Другите са книжници и теоретици на християнство. Книжни. Затова точно тия книжници гърмат и говорят долу религията. Не може долу религията няма да става. А това долу религията означава да се унищожи вярата в Бога. Няма да стане, защото Исус казва. Портите адове няма само отделяват от църква. Няма! Каквото и да правят, няма. Защо? Защото Господ е жив. Защото там, където си мислят, ето смачкахме християнство, точно там Господ ще извърши чудеса и знамения и хората ще повярват. За нас се иска обаче да проповядваме това Евангелие, това благовестие. Аз да го проповядваме, трябва да го четем и да го знаем. Трябва да го четем повече и повече да го обучаваме, за да не ни заблуждават лъжи учители. Да не ни заблуждават, защото е пълно с лъжи учители, които казват това, онова, по-малко пускат, по някоя лъжичка, както казваше сестра Занкина, по някоя лъжичка, и хората се хващат на тая лъжичка и почват да проповядват друго учение и попадат под проклятие. Затова внимавайте какво четете. Внимавайте и всичко сравнявайте с Евангелието. И както казва брат Поличев, пресявайте. Пресявайте, защото много книги идват от Запада. Духовна литература. Духовна литература, която има лъжи вътре. И тия лъжи хората ги готват. Идват от Америка. И като ги сравни с Библията, виждат, че не е така.
че не е така. Добре, има тук само една бележка, ще се молиме, тук има сестри, за които ще се молиме за вас двете. Още една бележка. Но Петре, само мога да помолиш. Брати и сестри, искам да благодаря на моя Бог и Спасител, че внук ми Димитър пристигна благополучно в Холандия. Слава на името му, оставям го в Божите ръце, да го пази и закриля заедно с другия ми внук Божидар, другите ми и Екатерина, сестра Гинка. За брат Христо, за защита от всякаква зла и нечиста сила, за вяра и сила от небето, докато чакам решението на всички нужди. За не... Да, не забравям. Да, не забравям, да благодаря на Бога. Това е същото затвам, по-лошно писам. Да. Да не забравяме, да благодарим на Бога за всичко. Ами трябва да благодарим всека вечер и всеки сутрин. Просто, само на кратичко. Последните стихове от тая глава, да, на това Евангелие, Господ дава заповед да се кръщават човечите. Обаче, понеже имаме много разнообразни мнения за тия кръщения, да потвърдиш, че това става за водното кръщение. В името на Отца си ли си? Не, разбира се. Ама някой не го разбира. Но има духовно кръщение в името на Отца си ли си? И кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Святия Дух. Това е. Това така ги кръщават католици, така ги кръщават протестанти, така ги кръщават много евангелски християни. Сега има модерно учение само в името на Исус. Какво значи това? Това значи да се отклоним от думите на Исус. Или пак само в името на Отец и само в името на Святия Дух. И тогава се отричаме от символа на вярата. Нещо имате проблеми, искате ли да се молим? Нещо да не е лошо? Добре. Ще се молим сега. Е, сега се молим. Става дума за водното кръщение и то трябва да бъде извършено в името на Отца и Сина и Святия. И се върши от човеци, а друго се върши от Бога, и това не го, не го объркват неща. Кое? Че духовното от Бога, като слава човече, а пак с участие на Бога. Не, апостол Свети Иван Кръстител казва, ето Божият агнец, който ще ви кръсти със Святия Дух. Той кръща, Божият агнец, а не човек. А кръстници, има разни кръстници, знаеш, той е един кръстник, той вика се моли за мен и Бог ме кръсти Святия Дух. Тия кръстници аз не ги признавам. Има един кръстник и той се казва Исус Христос. Исус Христос от Назарет, той е кръстника със Святия Дух. Той кръща. Добре, други въпроси има ли? Панчо, Шушо, Мъшо. Защото има видение за него да му кажа по мен. После, защото брат е... Ако има, пете, пете. Ако не, да се изправим, да се молим, а тия си изтрим. Аз съм излизан. Но ние се молим за вас. Трябва да излезем, брат Петре, прощавай. Молете се за мен, аз трябва да излезем. Ще обясна после. Чалайте, чалайте. Кажи ни сега, какъв е проблемът? Ами проблемът е един, ако не е децата и пари, аз ще може да се поборя. И се поборя. Всички искат пари. А не кое не дава? Да, такива пари не са много много. Колко деца иска? Не. И пет ли искат пари? Колко годиш? Истина е, че ще ми те, ще ми те, не на работа си ли? Работа, работа. Работата ме изпитва. А какво докторите какво казва? Това е да бъде? Ами казва, че силно притеснение. Силно притеснение.
Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че можем и тази вечер да застанем пред престола на благодата, пред Господаря на Вселената. Ето идваме в името и достоинството на нашия Господ Исус Христос и те молим, Отче святи и праведни, каквото сме съгрешили, молим те, погледни ни през кръвта на Господ Исус Христос, през жертвата на Божия Син и прости ни, благослови ни и помилвай ни, Господи. Амин. Имаме нужда от силата на Святия Дух и затова те молим, Исусе, Ти обеща, че като отидеш на небето, ще изпротиш и ще ни изпратиш друг утешител, Святия Дух. И затова те молим, Душе Святи, да дойдеш между нас сега с силата, която принадлежи на нашия Небесен Отец, и да ни докоснеш, и да ни благословиш, и да ни помилваш. Молим те за тази сестра Паука, докосни я, Господи, помилвай я, тя е притеснена от нейните деца, които постоянно искат пари, а тя откъде да ги вземе. Много е притеснена, затова те молим, Господи, мир дай в душата й. И смело си тързо да изповяда вярата си и да бъде строга със своите деца. Господи, тия деца ги докарай до покаяние, защото Ти променя сърца и вътрешност. Молиме те да минеш от човек на човек сега и да ни помилваш и да ни изпълни със силата си. И да ни изцелиш от всяка болест и от всяка немощ. Молиме те, Душе Святи, и в името на Господ Исус Христос, със силата на изцелението минавай и докосвай главите ни и премахвай главоболия, и изцелявай очи, и изцелявай уши, и изцелявай, Господи, и премахвай нарушено равновесие. Молиме те, и изцелявай трахеи, и изцелявай хранопроводи, и изцелявай жлъчки, и изцелявай черни дробове, и изцелявай панкреаси и стомаси, и изцелявай черва, и изцелявай бъбреци, и изцелявай генитали, и изцелявай кожни заболявания, и изцелявай кости и стави, и изцелявай всякакви органи и системи в човешкото тяло, и изцелявай лимфи, и изцелявай, Господи, всяка болест и всяка немощ, която е увредила някой от присъстващите на това събрание. Моля те, разруши делата на дявола в нашия живот. Съсипи делата на дявола в домовете ни. Разруши делата на дявола в семействата и в родовете ни. Разруши делата на дявола. Господи, помилвай ни. Молиме те сега за брат Христо, разреши всичките му проблеми. Ето той си излезна, ние те молиме да бъде с него, да го пазиш, да го ръководиш. Ето той иска да бъде опазен от лукавият, да не би лукавият да започне да го употребява с фалшиви откровени и видения. Ние те молиме да му запретиш на нечестивия. Но Ти и чрез него и чрез други човеци давай ясни откровения, които да бъдат за насърчение, за изобличение, за поправление, за утешение и за изцеление на Твоя народ. Помилвай ни, благослови ни, Господи, и цери телата ни и душите ни. Слава да бъде! Алилуя! Слава да бъде! Помилвай ни, благослови ни, цери ни, пази ни, Господи! Молиме Ти за всички Твои люди, пази ни от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, битови, трудови, злополуки, настинки, заболявания, препъвания, наранявания. Господи, опази църквата си и народа си от лъжи учители, лъжи пророци, магьосници, окултисти, сатанисти, убийци. Опази църквата си и народа си. Върни назад всички врагове на църквата. Изпълни словото си. Няма порти трябва да ви да наделят на църквата, но църквата ще бъде като войство с хорунги. Господи, Твоята църква да бъде изпълнена със силата на Святия Дух,
Молиме те за младежите, ето радвам се, че в некои църкви са се появили, дошли са младежи. Умръзнало им е да ходят и да търсят щастието по рок-фестивали и рок-концерти и са дошли и са се помолили, искаме да станем християни. Амин. Молиме те, Господи, много български младежи да последват примера им, да намерят утеха, да намерят щастието, да намерят мира на душите си в църквите и да напълнат църкви. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи. Молиме Те да изобличи всички фалшификатори и уния, които се разголват и ходят с бермуди и проповядват по амвоните и жени, които идват разголени гърбове и бюстове да съблазняват мъжете. Изобличавай ги, разкривай ги, Господи. Слава да бъде на името Ти. Алилуя, слава Тебе. Очиствай църквата си, Господи, от лъжи пророци и лъжи учители. Не допускай Твоята църква да се превърне в Изавел. Молиме Те, Господи, благослови България. Благодариме Ти за дъждовете. Благодариме Ти за времето. За всичко, да, Ти благодариме за гърмотевиците. Молиме Те, Господи, благослови страната ни, за напред Те молиме. Опази България от градушки, от наводнения, за да бъде опазен труда на уния, които работят земята. Поне си казал, че трябва да работите земята и да я пазите. И ето мнозина я работят, но пак ограбват сиромашите и ние Те молиме да ги вразумяваш, за да не помиташ в гнева си всичкото им желание да станат преголеми богаташи. Моля Те, Господи, благослови страната ни, благослови народа ни, молиме Те за мир в София, мир в България, мир в Израел, мир в Йерусалим, мир по целия свят. Господи, благодариме Ти, че има мир в България толкова години. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, за напред. Пази страната ни да живеем в мир. Да, Господи. Молиме Те, Господи, опази ни и от катастрофални земетресения, вулкани. Виждаме по целия свят какво става. Изпълни се това, което аз чух. Вулканичната дейност на земята се активира. И ето виждаме, че на много места вулканичната дейност се активира. Нещо става. Силите небесни започват лека по лека да се разклащат. И ние трябва да бъдем готови да Те посрещнем, за да бъдем с Теб там, където си Ти, Господи. И да гледаме славата Ти, която Ти е била дадена още преди сътворението на Вселената. Амин. Помогни ни да устоим до край, да бъдем с Теб. Това искаме, Амин, Господи. Тук на земята и във вечността да бъдем с Теб, Господи, и с Твоите свети. Слава да бъде на името Ти. Помогни ни да опазим вярата до край. Благослови родините ни. Привличай ги към себе си. Амин. Прибавай ги към спасяващи. Молиме Те, Господи, смили се за нас. Слава Тебе. Молиме Те за Валентина и Цария да стане отлеглото. Молиме Те, Господи, за Юлия и Цария и премахни болките в червата и в черния дроб. И Цария, Господи, възстанови, за да се прослави Твоето име в живота. И молиме Те, Господи, за уния, които пътуват по море, по въздух, по пътищата, моля Те, пази ги и смамри демоните на катастрофите, да не се докосват до тях. Господи, помилвай ни, ако има върху некои от нас родово проклятие или кръвлина, молиме Те, покри всичко с Твоята кръв и освободи ни от всяко проклятие, за да бъдем в радост и в веселие пред Теб, слава да бъде на името Ти. Дори тогава, когато минаваме през изпитания, през скърби и страдания, пак да бъдем с Теб и Ти бъди с нас. Господи на силите, слава да бъде на името Ти. Ето, молиме Те и за малката Бойка сега и Цария, промисли за живота й. Молиме Те за Симеонка, Господи, върни я, освободи я и Цария. Помилвай я въпреки и
че съгреши пред църквата ти и изговори клетви против нас. Ние прощаваме и те молим и ти да й простиш. Но я върни сега, Господи, в живота. Слава да бъде името ти. Молиме ти сега, помилвай ни и чуй нашите немощни молитви. Ние идваме да си се помолиме. Отче святи и правени, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилат и бе правен и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Свети, Господа, живо приятел, който от Отца изхожда, комуто се поклониме и го славиме на разум с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, петна свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Как може да седнете? Господи, молиме ти за сестра Диана, има болки в краката. Ние те молиме, каквото сестра Диана ти е съгрешила от малко момиченце до днес, да й простиш греховете, да й поръсиш твоята кръв, да й очистиш от всяка неправда, ако има наследствена обремененост, да я пресечеш и да я унищожиш. Ако има срещу нея клетви, майдосничества и други сатанински дела, молиме те да ги унищожиш, защото е питан за тебе, че като дойде Син Божий, ще разруши и унищожи делата на дявола. Унищожи делата на дявола в живота на Диана. Моля те и цели крака си. Ти си мощен и силен да се докоснеш до колената, до краката, да изцелиш краката и да може да ходи и да слави името. Помилвай я, Господи, мили се за нея, ако има наследствена обремененост, покрия Твоята кръв и я очисти от Ти. Амин! Амин.
Добре, казвам го. На брат Христо има две видения. Едното е бял файтон с бял кочияш, с шапка, бял костюм и двойка бели коне стои. А другото видение е, че той управлява една моторница изправена, това много е подмилото, но кара по двойка бърза скорост, слово моторница. Опитко от него помашката. Да. Може. За сестрата Паулка виждам един тякаш дори по-голям от нормалните валяци. Жълт валяк седи. Чака нещо да работи. Пътя. Сестра Паулка трябва да се оправи пътя, да тръгнеш по тесния път. Исус казва, че пред много кърви и страдания ще влезе в небесното царство. Модерните християни сега казват, не, това не е, това е било за апостолите, не е за това не се очаква, не се очудва и очудва и, че в твоя живот има скърби, че има страдания, защото през тия скърби и страдания Господ ни доближава до себе си. А ако ние се отдалечим от него, колко и да ни е добре, и какво ни ползва? Крайна сметка, такива би отиваме в бедно. Така че не се пази се да не възроптая. Защо Господи? Защо Господи? Добрия християнин е гоненият, а не той, който си седи. Врагове на човека ще бъдат неговите домашни. Така го казва Исус. Да не кажем, че имаме, нали, аз нямам синове и дъщери, но родителите имат вина за това, за възпитанието на децата си, защото главната задача сега в България на родителите е техните деца да станат нещо голямо, да станат учени, да станат богати, да станат богати и много учени. И без да си дава сметка, нали, преди 2-3 дни има една сестра, която се движи и движи тази там кръгове и казва, не можеш си да представиш какво падение е там. Значи допарат се в разни кръгове, бил не, пият, ужас. И те не знаят къде пътуват. И тия хора са богати. Те имат много пари. Обаче кой ни ползва? За това добрият родител възпитава децата да бъдат честни, справедливи, храними. Това са ми учени. Нали, да не лъжеме, да не откраднем, ако нещо откраднато, да говорим веднага. Какво е това? Къде го знаете? Нали. Обаче, за съжаление, това е истина. За съжаление, много сестри, сега много се радват, ето ви е идвалите за майката на Антония, тя само това си говори. Нейният син е най-големият барабанист в света. И какво от това, че не иска да види вече 9 майка, 9-10 месеца си не е видял майка си и не иска да види. И не иска да види майка. И какво като е велик барабанист? Един е много богат. И какво като е богат? Какво може да занесе човек, какво е милиардер? Нито може да ги изпие, нито може да ги отдаде. Нали, чувал съм дали е верно, Рокфелер затворява един от рокфелеровците, когато го погребават, ръцете му да не бъдат така, да бъдат така, за да видят хората, че нищо не за нас са не уръче. Е така. Нали, Александър Македонски е казал на условият ръцете отвънка на ковчега. Нали, го път така, така, да видят хората, че няма нищо да занесем. Всичко ще оставим тук на хората. И се карат за имоти, за ниви, за справите. Ако му сложат ръцете, богатства в ръцете, ще ги вземем?
удобно му е. Нека да му сложат, да не са му така разперени ръцете, а да му сложат богатство. Ама едно килче балкон. Да. Имаше един случай, един заместник министър го направи опис. И намериха в дома му едно килче 12 кг балкон. Аз съм се молил на времето, понеже
дали по календара или... Нали? И тогава сънувах съм, че се намирам в салона на митрополията, като аз съм бил един път на едно събрание. И проповядва един целия в дрипи, целия в покъсан в дрипи. И на сърни ми си казва, това е по календар. И след това застана на вона един мъж офицер с пагони, офицер нали, и застана там пошана проповядва, а това е наред. А това е наред. Значи това, което по календара е нагласено така, че да уйдиш на хората, да им се пораш това, което им харесва. И сега това, което е наред, нали, било наред в църквите, изведнъж пада и започва да се проповядва както не трябва. Нали, жени да проповядват и какво за това, тази жена на червотана и за мен. И за мен покупира Амолия. Ние не можем да ви казваме не, за който е на тази църква, но на тази. Отдете, отдете го презявайте. И днеска при мене беше един брат. Казвам, отивам тази църква, това отивам по на... Викам, да имам се съгласява, чуваш ли, че той говори нещо, което не е послово, а това не го приема. Господи, това не го приема. Това не го приема. И си продължаваш. Ходим 23 години на зъбчето. Да. Съмен евангелист. Кръстена съм с говоря езици. Да. Но отношението на пастора, на ръководството, беше вече накрая по всякакво. Събирам се дружно с който са по-имотни, по-заможни, по-можещи, с хорите. А останалите даже не се ръководствяха. Да, отиваш, не може да кажеш слава на Бога на него, не се ръководства с всички, с определени хора. Така ли? Стига толкова. 23 години стига. Така ли? Не бой се. Не бой се. Не бой се. Не бой се. Румен Борчев. Не бой се. Много добре. Румен Борчев. Той ме кръсти там. В водата той ме кръсти. Той има четвъртък, има време. Да. Той ме кръсти тогава. Искам да дойдеш да поговорим. Когато имам да поговорим четвъртък. Той са една от толкова четвъртък. Брат Петре, твоите книги аз съм ги забранил. На Дерек Принц книгите съм ги забранил. Братска любов също. Ай, Боже, чуваш ли си какво говориш? Как ще се бърлиш на Дерек Принц книги? И за какво си мислиш? Как ще забраниш книгите на Дерек и моите книги? Ме не може да ги забранил. Как ще ги забраним? Ти за какъв си мислиш? Ти за президент и за какво си мислиш? И от тогава вече... Благодаря, вече не ходи. И не ходи и никъде. Един път идвахме. Един път идвахме при вас с сестра ми на Бульзабрада. Как да е, нали? И сега идва втори път тук. Да се опълни. За това не ходя. За това не ходя в никъде. Само там съм ходила. Един път при вас на Бульзабрада и сега втори път пак при вас. Остатление, масово е по църквите и за това не се притеснява. Ние почитаме, обичаме и най-големите си романци и най-големите богаташи, защото аз знам, че има богати хора, които дете и да се знае, дават средства за много бедни хора да им се помагат и въобще им да чете това. И Бог да ги благослови да дават още по-богато. Аз помагам. А ние не можем да се събираме само около богатите, да тия си романи беги. Защото апостол Яков какво казва? Ако дойде някой богаташ и му казва, сиди тук, аз на някой сиромах са тъй. Иди там, защото имаше един Димитър на зъбчето и той напусна там църквата и го чина, защо не бъде да търси? А вика бек дошъл, вика си ни такива сини, дрехи, ама шаечни, селски, бабо, такова дете на село си го тъчани някоя хората,
И то грубо, и той седах вика на първия ред, вика, брат Димитре, моля ти си иди назад там, да не те гледат тук с тия дрехи, защото сега ще дойдат тук американци, ще кажат тези боли. И вика, аз отидох назад и вратата и вече не са. И после изпълняват и се ми отдат, това аз отидох. Бог да го помилва, но там има душички, които се спасяват, които вярват, които се побават на Бога. Но една сестра ми каза, че той е говорил много често против мен и казва, жена му му е казала, чула е която му е казала. Тя е отвърни по друг. Кой? Жена му? Жена му е внучка на пастора от Горни Бобров. От Горни Бобров. Младин. Не го знам кой, но тя му казала млъква и защото когато говориш от Армона против Петър Велик, вечерта децата са болни. Набелязвала съм, когато почне да говориш против тези децата, вечерта са болни. Това ми го каза голямата бойка, я чула, когато тази е говори. Между другото, един от моите пра деди, четири поколения, е бил свещеник в Горни Бобров. Там в Горни Бобров и може и да сме родини, тя те е родна. Може да има нещо. Там е, тя е внучка там на Бобров. Той е зет Бобровски. Еми, молихме се на времето, избрахме Ядна Слава за него, нали предложиха по-наречен Северсърдия, но народа не знае там, защо по-наречен. Защото аз имах едно видение да отида там на дъпчето и да кажа, вече години наред се моли се и постите, да там и царителна дарма на пастира Тодор Хринчев. Такава дарма няма за това. Ако вие тук в това църква искате да бъдете изцарявани, изповядвайте греховете си един на друг и молете се един за друг и ще види царяло. И беше сряда, спомням си, има ли някакво видение, откровено и аз ставам и го казвам. Няма да стане, а той казва, Проф. Петре, това, че църквата пости и се моли, това не е грях. Добре, а това да изповядаме греховете си, това го правят православните и ние нямаме нищо общо с теб. Но викам, чакай, брат, то добре. Апостол Яков не е православен. Апостол Яков казва, изповядайте един друг, греховете си и молете се един за друг. И ние няма да си изповядаме греховете, ще продължаваме да се молим за тая дарба на изцеление. И тогава тая нощ аз станувам друг съм. За тия думи, Тодор Енчев го сварям от Амон. И аз отивам и казвам, това чувам, това казвам. И ще има събрание. Обаче пътувам в облака, казвам се отдолу в Камарци и там се качва брат Борис Игнатов. А те са бърчанаци с жените им са сестри. И аз се зарадвах и хубаве си пътуваме заедно си. Seguimos.
Господи. И сега те не мислят, че Виктор Ильича го е а не бе Господ Господи. Същата работа, аз го казвам и на Христо Полича. Разберете го. Христо Полича е прокурата от Навора, че на тази вечер и ту се е опасни И една сестра до мен е Тинка Галцева, каза брат Петър, момент да чувам. За тая дума, го свали му да мога. Че Исус е опасни крал. И към иди му кажи. Страхме. Абе иди му кажи на тебе, се казва. Господ ми каже, за мен аз я да му кажа. Какво те е страх, той е човек? Какво мога ти направи един човек? Ма той е пастир, тук ще ми изгонат от църквата. Абе няма да ти изгонат, бе, какво ще го свали на замога. Добре, иди му кажи ти. И аз отивам и му казвам, брат Христов, когато каза, че Исус е от вас е хляб, за тази предвечера сестра Тинка Галчева е чула, за тая дума го сваля тамбола. Той, аз не вярвам на нейните казваници. Нали, ние не вярваме на Патчо на неговите казваници и на други, на техните. Не вярваме, той не вярва. Обаче другата неделя дойдоха две джипки. Едната с униформени милиционери и едната с цивилни. И го свалиха от навона. И цяла България знае, че го свалят, защото той е бил много активен християнин. А аз знам, че го свали Бог, а не милицията. А милицията е в ръцете на Бога. И милицията го свали, защото той каза, че Исус е ял пасен хляб. Не може Исус да дойде да изпълни закона, той не може да наруши една йота от закона. Как ще е пасен? И сега продължавам да свали, аз съм изследвал и на тази вечер трябва да пасен хляб. Това е положението си. Виж какво прави Господ за тая дума. Колко е срок за тая дума, за това, че каза, ние не има си изправдаме гръка. Ако искате ги изправдате, пъшкайте, що не искате да си изправдате гръка. Така че трябва Бог наред. Да, да ви бъдам, да ви бъдам, да ви бъдам. Ама нищо се е друго. Ти си кръстена в името на Отца, Сина и Светия Дух. Ама това кръщение е законно. Аз съм ви казал, ти не знаеш, но те на другите съм казал, едно момиче в Испания, едно дете е било тежко болно и им казал на родите, кръстете това дете за да обичали Господа. Те са евреи. Какво? Да ставаме християни? И това да не става. Обаче те ги нямало. Тя е била слугината. И тя вземала една кана вода, си пала на детето от каната водата, но поне ми казал, кръщавам те в името на Отца, ти ви се си е тук. И детето остава след това дете, това дете става там в католически църкви, като родителите съдат, бащата разправят, има процес, нека му говори това история. И накрая са го питали той какво иска да направи, а те обвиняват, че бабата го е кръстил, че там е кръстил да го кръста, че това е на самонатално на сила. И тогава тази жена става и казва, аз съм го. Говорите за папа тази същи, като стах на една тази вода. И законно ли? Еми според нас не е законно, защото мъжете са деца. Пред Бога е Бог. Бог е приел. Бог е приел. Божо, кръстил ви е Господ, а не свещеника и никога свещеника не пазва. Не се занимавайте с... Няма значение който е кръстал. Кръстено си в Библията, в Отца, в Библията. Има една притча, един прокажен стои до едно ведро взето от кладенец и друг, който е много жаден. И пита Господи, как да отида да взема от тая вода, сигурно той е извадил от кладенеце. Господ му каза, ти от прокажения ли искаш водата или от мен? Или от мен. От кого е се това? Каза ли те, като знаме? Но в сърцето си му прости, Господи, прости му, защото не знае какво прави. Това да е, да си подбира. То не е само преданно, да се подбира твой хора. Ами един брат на времето... Явно го правя, на времето един брат беше
беше го поканен там. Един пастир, поканен младежи там, в дома и нещо, в роден ден има ден. И една сестра, и един брат преди, и те отиват там в младежите, и на ръцата жената на пастира каза, вие двамата не сте казали, отивайте. Ние двамата отпаднахте двамата, написахте църквата, майката пази на момичето и той пази се разболява. Ние двамата не сте казали, те писат в качеството. Това е едно скромно момиче, а това е свито скромно. Ние не сте казали. Две пъти се отварят на зърчето, две пъти. Зената ви дава с тези устърчвоци, не ви не стога да останали една. Тези двете там се отварят и тази и тази. Зната ви дава, от сам което ще се ръкуват. Ти си пастор на всички, не си определени хора. Не може да ви дадите категории, не може. Може некои да ви делат, но може. Господ, да, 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 да
прави един път, два пъти, три пъти, вършто спанква животно иска ние да му се доверим. Нещо е възможно да сте отърпили, в смисъл да сте наранени и да чувствате, имате чувство за вина или нещо друго, или не сте простили на някакви човек. И тогава нещата са и сега на лицата ти се тормозат. Пак трябва да им прощават тези деца, какво да им кажа. Здравей всички, имам отивам операция, ако останеш и по-добре. Ако имаш много пари, искам да ме изпълним. Ама поканах, тя си продаде с дома си. Дома си продаде с дома си. И тя си не ги дадеш. Така. Продаде дома си, те искат да разберим. А къде си шве? Е, тя не знае. А защо продаде дома? Защо продаде? Те го разсели. Да си купат по отделно от банката. Да си купат единия, да си купи и другия. А те няма да се имат. Е, познаем се сега, се познаем и двамата. Чакат парите се. А може какво ги чакат тия хора? Които са те изгони и лекарши? Еми не знам за какво ги чакат. Буквално смърт. Ходи по чужди къщи. Огнено, което. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, един Бог в три лица, Свята Тройца, да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с народа ни и църквата на Господ Исус Христос на това място и в целия свят от сега и до века. Амин.